Играй, баба, играй. Всеки ви си играй. Пас за Белани. Добре там перфункиран от... Видяхме точно един момент, се притесняваме още преди да започна матча. Тонев се забави с осигуряването на предпознание в зоната на лявото крило. Там поби на Бел и хубаво за нас, че край Белами се размири и не успя да се че подаването от фланга. Сега отново Белами центрира към Морисън. Добре, бе! Не така да трябва. Активно започва КРФЛ матча. Видяхме самото начало и Белами се стуга към вратата, след това това последователно пробива на КРФЛ с десен план. Но той сега слуша музика. Стига... При доматинската победа с 2-0 на Швейцария. Смейте се. Отбора на Швейцария, който стига толкова, здраво. Без тотално надиграно в момента, в който става човек по-малко с Уелс, това показва, че островитяните притежават необходимото качество и умишлено отстъпват на, как да кажа, средноевропейските тимове. Михаил Мадански, дебют за него начало на отбора. Михаил Мадански, поне като позиция, като изказ, показва според мен, че скърби и гледа в правилната посока. Дано да намери съпотричници, дано да... Стига да гледаме матча, после пак. Да застанат хората за дървено, защото... Айде, браво! Сега трябва да се действа. Я не видя.